Исус Христос ни даде обещание. В Евреи, 13 глава, 5 стих, Библията казва: Не се увличайте в сребролюбие. Задоволявайте се с това, което имате, защото сам Бог е казал: Никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. В случай, че не знаете, можете да имате пари, но те няма да ви спасят. Парите не могат да ви купят вечен живот. Не могат да ви купят още една минута тук на земята. Но ако имате Исус Христос в сърцето си, има вечност в рая, която да чакате с нетърпение. Никой и нищо на тази земя не може да обещае, че няма да ви остави или забрави, но Исус може. Той е обещал да бъде с теб до края на света. Така че днес, дори и да загубиш всичко, всичко, което притежаваш, пак ще бъдеш благословен безмерно, поради това велико обещание. Вижте, аз предпочитам да имам Исус, отколкото сребро или злато. Защото Исус Христос ме обичаше, дори докато все още бях грешник. Той ме обичаше въпреки греха ми, независимо от моите грешки и недостатъци. Това е благодат. Важно е да проверяваме себе си, дали живеем според стандарта на Бог и Неговото Слово. Запитайте се, какви безбожни неща търпя? В какви безбожни разговори участвам? Имам ли безбожни мисли? Разширеният превод на 1 Коринтияни, 11 глава, 31 стих казва: Защото ако внимателно изпитвахме, проверявахме себе си, не бихме били съдени. Тази тема за самооценка, самопроверка е изключително важна, ако искаме да бъдем християни, които живеят живот, угоден на Господа. Вашето изпитание ще бъде свидетелство за другите, за това как могат и те да се справят. И това, с което искам да ви насърча, е, че вие сте оборудвани с това, което ви е нужно, за да оцелеете и да се справите с всяко изпитание. Вие имате необходимото. Вие имате повече от достатъчно. Така че започнете да декларирате, че вие сте победител. Вие сте повече от победител. Вашите физически очи може и да не го виждат, но активирайте вашите духовни очи и декларирайте Божието Слово, което казва: А те го победиха чрез кръвта на Агнеца и чрез словото на своето свидетелство. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Започнете да виждате стойността на живота си чрез Божието Слово. Знаеш ли, ти си толкова важен за Бог. Ти можеш да се справиш с всичко, само ако се държиш за Исус. Ако се придържаш за Неговото Слово и обещания. Бурята, пред която си изправен, не е случайна. Възможно е Бог да иска да научиш нещо от ситуацията, в която се намираш. Може да се намираш в тази буря по конкретна причина. Бог никога не работи случайно, Бог работи умишлено. Така че, преди да отидете където и да било и да потърсите който и да било за решение и съвет, първо се обърнете към Исус. В Исус имате Бог, който премества планини, Бог, който извършва чудеса, Бог, който може да направи път там, където няма път. Нищо не е невъзможно с Бог. Искам да ви насърча да се уверите, че сте вкоренени в Исус Христос. Уверете се, че сте закотвени в този, който умря и възкръсна,
Уверете се, че вашата надежда, вашата вяра е изградена върху твърдата основа, която е Божият Син. Вземете примера на Даниил в Библията. Въпреки че той беше хвърлен в бърлогата на лъвовете, той беше непоклатим във вярата си. Той беше закотвен в Исус. Погледнете Павел и Сила, бити и оковани в затвора. Но те все пак намериха вярата да се молят и да хвалят Господа в полунощ. Защо? Защото те знаеха, че този, към когото бяха закотвени, беше по-велик от техните обстоятелства. Те знаеха, че Исус Христос е по-велик от онези окови. Той беше по-велик от всяко наказание, което щяха да срещнат. Така че дори и шансовете да са срещу вас. Продължавайте да се доверявате на Господа и Той ще ви даде победа над врага. Божи хора, не бъдете победени в сърцата си. Не се чувствайте победени в ума си. Без значение пред какво се изправяте, бъдете закотвени в Исус. Изпитанието, пред което се изправяте, може да не е като на Павел и Сила в затвора, може да не е в бърлогата на лъвовете, но вашата ситуация може да е също толкова безнадежна и също толкова плашеща. Но когато сте в разгара на нещата, когато няма къде другаде да отидете, не си позволявайте да бъдете разклатени. Бъдете непоклатими във вярата си. Бъдете непоклатими, защото имате Божиите обещания, за които да се придържате. Бъдете непоклатими, защото имате Святия Дух, който е вашата сила и вашият помощник. Така че искам да ви кажа днес. Тази планина, пред която сте изправени, кажете й: аз съм повече от победител чрез Христос, който ме обича. Когато дяволът те атакува с чувство на срам, когато те обвинява или се опитва да те осъди, отговори и му кажи: писано е. Защото аз съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито началства, нито сили, нито настояще, нито бъдеще, нито височина, нито дълбочина, нито кое да било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашият Господ. Когато възникнат проблеми, когато сте изправени пред битки, когато сте в духовна война, Божието Слово трябва да бъде източник на постоянна увереност за нас. То трябва да бъде това, което запалва огъня в нашата вяра. То трябва да бъде тласък на нашата надежда и вяра. Така че, независимо пред какво се изправяте, независимо от размера на врага, независимо от това, което се случва в живота ни, ние имаме божествена небесна застраховка, която е Божието Слово. Ние сме защитени от ангелски сили, които ни идват на помощ, когато извикаме името на Исус. Можем да бъдем сигурни, че Господ е верен да ни пази. Той никога не е губил битка. Той никога не е бил побеждаван, нито някога ще бъде победен. Така че вдигнете главите си високо, Божии деца. Битката не е ваша, но е на Господа. Битката, пред която сте изправени, е битка, която трябва да водите на колене в молитва. Тази битка, пред която сте изправени, е битка, която не трябва да водите със собствени сили, но трябва да се биете с Божието Слово. Така че, когато се озовете в битка, насърчавам ви да не търпите атаките на дявола. Ние имаме победа в името на Исус, ние имаме победа в Божието Слово. Ние сме победители и затова трябва да декларираме и говорим с авторитет Божието Слово. Ако това видео ви е насърчило, абонирайте се. Абонамента за канала ви гарантира, че няма да пропуснете нито едно ново видео.